Здравейте хора, днес съм на Minecraft PvP България. Ще ви покажа втория холм. И тук са дървените неща, тук са каменните, тук са за отварят нещата, тук храната, тук са буклуците, тук са дъм броните и железни брони, тук са рудите, тук са луковете, тук са мечовете и кирките, лопатите и брадите. Тъй. Ето ги стативите. Тук са стреличките, тук са спийтките. И ето е малката ми ферма от Netherlord. Стигаме, тъй че. И ето е фермата. С диня и тръстика. Защото не мисля да слагам. И ето. Къде щупих факлата. Ще да го махнете. Ще много грозно стои. Да. И какво друго да ви покажа. Чай само да порасне динята. Ето топката на тръстиката не става. Прохсно. И исках да ви покажа само холма, втория ми холм. Показах ви го и бай-бай.